Прогнозата за времето достига до вас с любезното съдействие на Метео ТВ. В петък ще има слабо захлаждане. Над страната ще се установи облачно време. На много места ще вали, като най-слаби ще бъдат валежите в Софийското поле. Ще прегърмява над Добруджа. Вятърът ще бъде от запад до умерен със скорост до 7 метра в секунда. Максималните температури на въздуха ще бъдат от 20 до 26 градуса. В събота и неделя повече ще бъдат облаците над северна и източна България. С подсилен дневен ход облаците над страната ще се увеличават. Следобедните часове ще превалява по-интензивно в Добруджа и Тракия. В централните части от Дунавската равнина ще прегърмява, но няма да има условия за силни градушки. В понеделник и вторник валежите ще бъдат отново често явление у нас. Условия за грамотевични бури ще има в северните райони. Кратките валежи няма да напускат континента, като само над северните части от него ще има повече слънце. Валежни зони с по-интензивни дъждове ще обхващат Полша, Германия и на юг ще достигнат до Франция. Повече слънце ще има над източното Средиземноморие. Най-топлата европейска столица ще бъде Атина с очаквана температура 29 градуса. Петък ще има слабо захлаждане със следобедни валежи в цялата страна. Събота преди обед времето ще бъде слънчево, а след обед ще има валежи. В неделя на изток ще бъде дъждовно, а на запад слънчево между облаците. Сме Метео ТВ, винаги информирани и подготвени за капризите на времето.